Добре, днес продължаваме с нашия цикъл от лекции във връзка с инициативата Copernicus for Schools, The Great Disaster Challenge. И професор Мардиросян ще представи основни е, термини, интересни факти също, които са свързани с дистанционните космически изследвания. Темата е изчерпателна, но е направена така, че е подходяща да я представите и по-нататък пред вашите ученици. Заповядайте, професор Мардиросян. Благодаря, доктор Радева. Здравейте на всички. Вече знаете темата каква ще бъде. Започваме с определението за дистанционни изследвания, ако обичате следващия слайд. Следващия слайд, моля. Така, тук се вижда проекта. Ето това ще говорим днес. Същност и физични основи на дистанционните изследвания, орбити на космическите апарати, методи и средства, един важен елемент, а именно визуалните наблюдения и разбира се, накрая ще се спреме за дистанционните изследвания в България. Следващия. Какво значи дистанционно изследване? Това значи да изследваме обекта на нашето изследване, без да имаме физически контакт или допир с него. И тук е илюстрирано какво значи контактно изследване и какво значи дистанционно. Контактно изследване е това изследване, когато измервателният апарат има пряк допир, пряк контакт с обекта на измерване. А дистанционно е, когато измервателният апарат няма пряк контакт или допир с обекта на измерване. И долу виждате една позната ви схема, а именно как се разпространяват електромагнитните вълни, защото в основата на дистанционните изследвания са разпространението на електромагнитните вълни. Следващия слайд. Питвам се да сменям слайда при мене, но Нещо не се ли получава? да, затова се бавя. Ето. Така, тук вляво също виждате една позната картина, а именно спектъра на електромагнитни вълни и като лупа са извадени трите основни области от този спектър, в който се правят дистанционните изследвания от космоса. Първата област, това е видимия диапазон, в който работят фотографските и телевизионните системи и естествено очите на космонавтите, които наблюдават. Втората област, това са радиовълните, а именно свръхвисоките честоти, които благодарение на прогреса в технологиите се усвояват все по-малки дължини на вълните и все по-къси и все по-високи честоти. Това са от 50 МГц до 100 МГц. А видимите виждате от 700 нанометра до 400 нанометра. В дистанционните изследвания се използват и другите мерни единици, а именно микрометри. И ако превърнем в микрометри, ще трябва да кажем от 0,4 микрометра до 0,7 микрометра. Горе се вижда таблица за дължините на вълните на отделните цветове във видимия диапазон. Следващата графика показва двата вида електромагнитно излъчване, което достига до космическия апарат. Първия вид това е отразената слънчева радиация и втория вид това е собственото топлинно излъчване от Земята. И двата вида се използват за дистанционни изследвания, както ще видим по-нататък. И долу показваме една граница, условна, за това е написано приблизително, че 3,5 микрометра е условната граница между отразената радиация и собственото излъчване на Земята. Следващия слайд.
Това е една най-обща схема, която показва връзката между изследвания обект на Земята и сензора на борда на космическия летателен апарат. Виждате, между тези два обекта, изследвания обект и летателния апарат, има един блок смущение, който е много важен за качеството на получаваните данни и той се дължи на различните състояния на земната атмосфера, която в различни степени може да пречи за правилното разпространение на електромагнитните вълни. А в дясно виждате една обобщена блокова схема на процеса на получаване на дистанционни данни. Тук е нарисуван и самолет, самолетни лаборатории, които също правят дистанционни изследвания, естествено на по-малка височина. Те летат от порядъка на височини 10-11 км, докато сателитите, както ще видим по-нататък, от 300 км до 36 000 км. Следващия. Тук е нагледно представено как се изменя оптичната дебелина на атмосферата в зависимост дали е сутрин или вечер. Очевидно, че на обяд, на пладне, от чисто геометрични съображения, че оптичната дължина на дебелина на атмосферата е най-малка и съответно тогава се провеждат най-качествените дистанционни изследвания, за разлика от вечер и сутрин, когато оптичната дебелина на атмосферата е по-голяма. Следващия. Тук са разгледани едни много важни елементи на дистанционните изследвания, които определят качеството и ефективността им, а именно така наречените разделителни способности. Те са 4 вида – пространствена, спектрална, радиометрична и по време. Вие като ползватели ще ползвате основно двата вида разделителни способности – пространствената и по време. Най-общо пространствената разделителна способност показва колко дребни елементи или детайли можем да видим на космическата снимка. Всички от вас сте настройвали екраните на вашите компютъри и знаете какво значи разделителна способност. Но тук казваме по пространство, за разлика от другите разделителни способности. Разделителна способност по време показва колко често можем да получаваме изображение на земния обект на борда на космическия апарат. И тук съм илюстрирал за различните най-често използвани сателити за дистанционни изследвания двата вида разделителни способности. Виждате, че по време има разделителни способности от порядъка 1, 2, 3 дена. Разбира се, има и по-големи 26, 24. Това значи, че ако днеска се направи една снимка, сателита Спот ще мине след 26 дена на този район на Земята и може да направи повторната снимка. Пространствената разделителна способност е показана в метри и също виждате QuickBird, например, панхроматичния канал има разделителна способност по-добра от 1 метър, а именно 0,6 метра, 1 метър, 4 метра, а за някои системи, които изследват облачни покривки или прахови бури, не е нужно да има такава добра пространствена разделителна способност и затова те имат, както виждате, Модис и Тера, два използвани сателита от 250 до 1000 метра, т.е. до 1 километър. Един от най-актуалните в момента сателита, Sentinel, който виждате най-долу, има по време разделителна способност 5 дена и по пространство 10-60. Как може да се повиши разделителната способност по време? Ами пускаме 2 или 3 еднакви сателита, съответно дефазирани по време, така че да минават не на 5 или 6 дена, а съответно на 1 или 2 дена. Зависи от броя на сателитите. Разбира се, еднотипни сателити с еднаква апаратура. Следващия слайд. Това е една илюстрация на един и същи наземен обект, сниман с различни разделителни способности. Горе виждате от Астер 30 метра, всичко е размазано, улици, къщи.
В дясно виждате от сателита Спот. Това е френски сателит, предназначен за дистанционни изследвания на Земята. Виждате, доста по-ясно се виждат улиците и къщите. Долу Иконос с 4 метра разделителна способност. Вече съвсем ясно са очертани улиците и къщите и другите обекти. И Куикбърд с 2,4 метра, също една добра разделителна способност. Следващия. Орбити за дистанционни изследвания. Много важен елемент за дистанционните изследвания. Това са орбитите на космическите летателни апарати. И тук са изписани основните изисквания за такива орбити. Първото изискване е еднаква пространствена разделителна способност, за да можем след това да съпоставяме няколко снимки. Второто изискване е много слаби изменения на осветеността на Слънцето по цялото трасе, също за да може да се поставят отделни снимки. Разбира се, за глобални изследвания е много важно за минимално време да получаваме снимки от цялата земна повърхност и това е третото изискване. Четвъртото изискване е постигане на глобален обзор на цялата Земя. И разбира се, практически непрекъснатост на изследване. И за това се използват различни орбити. Кръговата орбита очевидно, че гарантира еднаква пространствена разделителна способност, тъй като по цялата орбита разстоянието между сателита и земния обект е едно и също, тъй като това е кръг с постоянен радиус. Второто изискване се осъществява от така наречената слънчево-синхронна орбита, при която се гарантира еднаква осветеност по цялото трасе. И условията за получаване на минимално кратко време на цялата Земя се осъществява при слънчево-синхронна орбита, при която денонощното изместване на трасето на космическия летателен апарат върху земната повърхност е равно на ширината на зоната на покритие или полоси. Един апарат гледа на една ширина, зона, да кажем 300-400 км, при следващото минаване той трябва да мине така, че да няма разстояние между тези две полоси, т.е. да не губиме информация. А постигане на практически пълен обзор се постига при квазиполярната орбита. В тази полярна орбита си представете училищния глобус и представете си стойката, която държи глобуса. Сателита се движи по такава орбита, минава над полюсите. Казва се квазиполярна, почти полярна, защото не минава точно през полюсите. И вече казахме, че непрекъснатостта може да се удовлетворява от космически системи, състоящи се от N на брой космически летателни апарати. Разбира се, това определя и цената на експериментите. Основни елементи на околоземната орбита, разбира се, това са апогей и перигей, съответно най-далечната точка или най-високата точка и най-близката. Втория елемент, това е ъгъла на орбитата, представлява ъгъла между равнината на орбитата и равнината на екватора. Трасе на орбитата, това е проекцията на орбитата върху земната повърхност. И период, това е времето, за който сателитът прави една обиколка около Земята. Орбитите биват 4 вида, виждате ги изписани. За дистанционни изследвания използваме първите две, защото са затворени орбити, кръга и елипсата са затворени линии, докато параболичните и хиперболични се използват при изследване на други планети. В дясно виждате една схема, която показва основните елементи при дистанционните изследвания на Земята. Много често се бърка височината на сателита и радиуса на орбита. Ясно се вижда от картината, че радиуса на орбитата е радиуса на Земята плюс височината, на която лети сателита. Следващия. Много важни орбити са така наречените геостационарни. При геостационарните орбити сателитът на практика виси над една и съща точка на Земята.
Защо виси? Защото и сателита прави един оборот за 24 часа и нашата Земя прави един оборот за 24 часа. Следователно, той винаги стои над една и съща област от земната повърхност. Такива спътници се наричат геостационарни, за разлика от често грешното им наименование стационарни, защото е смешно да наречем нещо стационарно, което се движи със скорост 25 000 км в секунда. От геостационарна орбита се получава практически пълен обзор на Земята чрез три геостационарни сателита, разположени в равнината на екватора, с ъгъл помежду им на 120 градуса. Какви предимства и недостатъци има геостационарната орбита? Разбира се, нищо на нашата Вселена няма само предимства, има и предимства и недостатъци. Първото предимство е практически огромен обзор на земната повърхност. Това е понято от чисто геометрически съображения, тъй като този сателит е много далече от Земята, много високо над Земята, на около 36 000 километра и при еднакви геометрични характеристики на измервателната апаратура, естествено, че тя ще може да наблюдава по-големи площи. Друго предимство е, че приемането на информацията става само от един единствен приемателен център на Земята, който е разположен под сателита, при това с неподвижни антени. Разбира се, недостатъците те са по-скъпи сателити, те не се извеждат директно на геостационарна орбита, първо се извеждат на междинна орбита, там се въртат няколко дена, след това се включват отново двигателите, пакетата и така на два етапа става извеждането на такава орбита. И като недостатък относителен може да се посочи ниската разделителна способност по пространство. За всички е ясно, че колкото отдалече гледаме нещо, толкова детайлността на това изображение е по-малка. Следващия. Така, тук е показано разположението на равнината на слънчево-синхронната орбита спрямо Слънцето. И вече казахме, че при такава орбита винаги осветеността на Земята, над която се намира нашия сателит, е еднаква. И това се вижда от приложените картини. Равнината на орбитата това е плътната линия, а пък ъгълът бета, това е ъгълът между посоката към Слънцето и равнината на орбитата. Вдясно виждате нещо, за което говорихме преди малко, а именно две полоси при две следващи минаване на сателита. С L е означена ивицата на обзор и вече казахме, в зависимост от височината на сателита и ъгъла на измервателната апаратура, входящия входния ъгъл, тази ивица може да бъде 300, 400, 500 км. Делта L е пространствената разделителна способност, това черното квадратче. И тук виждате случай, когато двете ивици или двете полоси не се допират. Тоест, при последващото минаване на сателита имаме загуба от една територия, която не е изследвана, не е покрита. Следващия слайд. Методи и средства за дистанционни изследвания. Напоследък думата методи и средства се заменя с думата технологии, което практически означава почти същото. Различни методи се използват и се използват различни квалификации на методите според различни критерии. Според използвания физичен принцип, според активността, според обзорността, според разделителната способност, начин на регистриране и предаване на данните към Земята и така нататък. На картинката са показани два вида дистанционни изследвания, а именно пасивни и активни. При пасивните ние на спътника или на орбиталната станция регистрираме само или отразената от Слънцето радиация, отразена от Земята, и тази отразена радиация носи информация за обектите и тяхното състояние.
или собственото излъчване на Земята. При активните методи обаче ние не разчитаме на Слънцето и затова те могат да се използват и през нощта, когато е тъмно. Тогава от сателита се изстрелва или се излъчва активен сигнал, който отива до земната повърхност, съответно до изследвания обект, отразява се от него. Отразен вече той носи информация за вида и състоянието на обектите. Това са двата вида основни. Първо трябва да определим какъв е обектът, какво гледаме и второ да видим неговото състояние. По използван физичен принцип, нека следва. Да, по използван физичен принцип имаме 7-8 вида изследвания, а именно фотографски и телевизионни в видимата област, инфрачервени в инфрачервената област, в радиообластта радиолокационни методи, стереоскопични методи, които са много важни, когато трябва да видим относителната височина на два съседни обекта. GPS също е дистанционен метод, той се използва главно за следене на сеизмичната активност, а именно чрез съвременните GPS, двучестотни GPS системи, ние може да регистрираме от космоса движение на земната повърхност с точност от порядъка на милиметри. Хронологично, исторически най-напред, разбира се, са направени фотографските системи. Още втория космонавт, Герман Титов, с обикновена фотокамера снима Земята. По принцип разлика между фотографска и телевизионна система няма. Те работят със същия физически принцип. Днес фотографски почти не се използват, защото не могат оперативно да се предават данните към Земята, докато при телевизията това става в реално време. Само две думи да кажем за полезността на инфрачервените снимки. Представете си хипотетично едно поле с сол, едно поле с сняг и едно поле с един огромен бял чаршаф. На снимка във видимия диапазон те ще изглеждат еднакво. Ще бъде едно бяло поле. И тук на помощ идва инфрачервената снимка, благодарение на която ние можем да кажем и това чаршаф ли е, сол ли е или е сняг. Следващата. Така, тук са показани различните, някои от видовете снимки, за които говорихме. Горе е фотографската или телевизионна снимка. Виждате, това е в реални цветове, така както виждат нашите очи и очите на космонавтите. Вдясно виждате една класическа телевизионна снимка, която сте виждали много пъти. Това обаче не е направено от околоземна орбита. От околоземна орбита няма начин да се хване цялата Земя. Такива снимки се правят от междупланетни автоматични станции, които отдалечавайки се от Земята я снимат в цялата й красота и в целия размер. Такива снимки са направени от междупланетните станции Зонд и от всички станции Аполо. Конкретно тази снимка е от 1972 година от Аполо 17. Долу виждаме инфрачервената снимка, която, както инфрачервения спектър, се разделя на три зони: близка от 0,7 до 2,5 микрометра, средна зона от 3,4-4,2 и далечна от 8,8 до 12,3. И вдясно виждате една микровълнова снимка на един известен така тропически циклон Марина. Следващия слайд, моля. Радиолокационната снимка, това е снимка, в която правим изследване в радиодиапазон, в диапазона на радиовълните. И тук на тази картина е илюстрирана такава снимка, разбира се от самолет. Виждате, от самолета се излъчва един сигнал, който достига до едно дърво, до една къща. От тези две места сигнала се отразява и се връща в нашия самолет. Най-вляво на долната графика виждаме сигнала, който изпраща. След известно време, тук 12, нали? Това е относително време,
Виждаме един сигнал, който идва най-напред, но е най-малък. Защо е най-малък и идва най-напред? Защото дървото е по-близко до радиолокатора, а е най-малък, защото отражателната способност на дървото е по-малка от отражателната способност на покрива на тази къща. След известно време идва и отразения сигнал от сградата. Разбира се, това е, което казвам, въжи в най-общи линии, защото в зависимост от това дървото, дали са листата са сухи, дали листата са влажни или дали изобщо има листа, този сигнал ще бъде различен. Същото се отнася за сградата, в зависимост от това ламаринен ли е покрива, с керамиди ли е, бетонен ли е, така нататък. Следващия слайд, моля. Много важна снимка в космическите изследвания, това е така наречената спектрометрична снимка, която регистрира така наречените спектрални отражателни характеристики. Всички знаете какво значи спектър. И тук на тая графика се вижда колко различни са различните спектрални отражателни характеристики на разните обекти. Виждате снега при дължина на вълната 0,5, т.е. най-късата дължина, има почти 100%, т.е. има почти пълно отражение. Най-слабо отражение има черния влажен трох, виждате, до 0,02. По същия начин, вместо 0,102, можем да кажем 10% или 20%. Но в дистанционните изследвания е прието да се казва в относителни единици. Най-плавна, сравнително плавна характеристика, т.е. еднаква отражателна способност в широк диапазон на вълните от 1 до 3 микрометра, това е ситния пясък, който на нашата рисунка е с червен. Лазерна локационна снимка какво представлява? Представлява изпращане на лазерен импулс от наземна станция, който отива до сателита, на който има монтиран лазерен отражател. И има и сателити, които изцяло са покрити с лазерни отражатели. Сигнала се връща и се приема от приемното устройство. Знаейки точно скоростта на движение на лазерния лъч и засичайки с много висока точност времето за отиване и връщане, ние можем да намерим височината на сателита. И долу е показано едно лидарно изображение, 3D лидарно изображение. Лидара това е лазерен квантово изображение. Следващия. Вече казах, че GPS се използва за дистанционни изследвания, а именно за сега единствено за определяне на малки движения на земната повърхност и по-точно, ако сложим GPS приемници на двата бряга на разломи, каквито има около 500 приемника на сейзмогенния разлом Сан Андреас в Калифорния, ние можем да следиме относителното движение на тези два бряга, което може да бъде предвестник за следващо силно земетресение. Геодезичната снимка чрез GPS се реализира от така наречения космически сегмент. Виждате тук различни конфигурации. Той може да бъде 24 сателита, може да бъде 16, 8 и така нататък. И естествено наземна система. За да имаме надежна GPS връзка, трябва да имаме 4 сателита над нас. 3 са необходими, но четвъртия е за сигурност. В дясно горе виждате илюстрация, художествена илюстрация на един сателит с съответния ъгъл на наблюдение, геометричен ъгъл, и долу една наземна приемна станция. Това са огромни антени. Имайте предвид, че тази антена се равнява на височината на един 11-12 етажен блок. Долу вляво се виждат полариметрични изображения. Полариметричната снимка за сега се използва сравнително рядко, тъй като тези съоръжения са сравнително тежки, с голяма маса
големи габарити и имат голяма електрическа консумация. Нещо, което е много противопоказано, така в кавички, за космическите изследвания, където, знаете, и обема е ограничен, и масата е ограничена, и електрическата консумация е ограничена. Преди малко казах, че стереоскопичната снимка дава възможност да следим височините на наземните обекти. И тук в един вулкан в Аржентина, в една снимка, която е направена преди изригването и след изригването, може да се определи как се е изменила височината на този вулкан, височината на калдерата или на вулканското гърло. Следващия слайд, моля. Много важен елемент са така наречените визуални наблюдения от подземна орбита. В първите години на космонавтиката, космонавтите преминаваха курсове по хидрология, по геология, по селско стопанство, по лесотехника, за да могат все пак да предават на Земята или да записват своите наблюдения. Днес това не е необходимо, защото благодарение на сравнително комфортните условия на Международната станция, там вече могат да работят не само професионални космонавти, а могат да работят и пребивават учени от различни специалности и при това на доста прилична възраст. Естествено, трябва да имат задоволително здравословно състояние. Ето една снимка в ляво, която е направена от борда на орбиталната станция Салют-6. Всички знаете, че години наред, десетилетия, не е разгадана загадката на така наречения Бермудски триъгълник, където са изчезвали кораби, лодки и самолети. Благодарение на визуалните космически изследвания, вече тайната на Бермудския триъгълник е разгадана. Оказва се, че там не се срещат два атмосферни фронта, което е нормално, а там се срещат три атмосферни фронта. Долу в ляво се вижда космическата станция Салют и в дясно това е отвора, люка, през който космонавтите правят визуални наблюдения. Тук виждате австралийска космонавтка, която прави визуални наблюдения. А защо косата изтърчи нагоре? Очевидно знаете, защото е в състояние на безтегловност. Следващия слайд, моля. Така, това е една схема как се реализира стереоскопична снимка от борда на сателита Spot. За да имаме стереозапис или стереозвук, вие всички знаете, че вашите колони трябва да бъдат отдалечени на известно разстояние и източника на звука и микрофоните, с които се записва стереозвук, трябва да образуват приблизително равностранен триъгълник. Това, разбира се, за космоса не е възможно, защото ако сателита е на височина 300 км, няма начин той да е дълъг 300 км, за да разположим в двата му края измервателната апаратура, за да направим стереоскопична снимка. И какво са измисли французските колеги? Аз това го видях и съм откраднал тази рисунка в 2002 година, когато работех във Франция в техния център за космически изследвания. Какво представлява тази снимка? Има две камери. Едната е насочена напред, другата е насочена назад. Преди още сателита да наближи изследвания обект, работи предната камера. Снима обекта. След това, това е да кажем в времето Т0. След това в времето Т90 секунди снима нормална камера, която снима надолу в натив, и след като сателита отмина измерване обект, във времето Т плюс 180 секунди, се включва задната камера и се снима обекта. И тъй като скоростта на движение на сателита е огромна, ние приемаме, че за тия 180 секунди наземният обект не се е изменил. И можем да кажем, че това е една стереоскопична снимка, използвайки всеки може да изчисли за 180 секунди какво разстояние изминава сателита, т.е. че имаме ние толкова голям сателит на двата края, на който сме монтирали камера и сме получили
стереоскопичната снимка. Следващия. Тук е показано така илюстративно различните орбити, ниските земни орбити, които виждате около Земята, и геостационарната орбита. Разбира се, това не е в мащаб. Ако е в мащаб, тази геостационарната трябва да бъде много по-голяма. И съответните така най-знакови сателити, Метеосат, това са сателитите, благодарение на които вие всеки ден, и то няколко пъти на ден, виждате снимки на Земята и благодарение на тези снимки се прави метеорологичната прогноза. Други такива сателити са ГОЕС. Ето тук е написано геостационарна орбита 40 000 км. То е горе-долу към 36 000. Тъй като казахме, че геостационарните сателити висят над една съща точка на Земята, то всяка държава, всяка космическа агенция изстрелва сателита си така и го позиционира така, че да стои над неговата територия, тъй като освен снимки, те се използват и за комуникационни цели. Благодарение на геостационарни сателити ние можем да гледаме футболен матч от Бразилия или да гледаме някакво събитие в Китай и да провеждаме телефонни разговори с наши приятели в Канада и Австралия. По-малките орбити, това са ниските орбити, които са някъде до 1000 км. Ето тук виждате полярна орбита, вече казахме, че тя минава на полюсите. Обикновено тези орбити са от 300 км до 1000 км. 300 км е орбитата на Международната станция, която по принцип е сателит. Той е сателит, само че тези сателит с огромни размери. Представете си едно футболно игрище с размери 90 и няколко метра на 60 и няколко метра. Това са размерите на тази тежка станция, поради която тя се движи и не може да бъде, трудно е да се изведе на по-големи височини. Следващия. Тук също е илюстрация на най-характерните сателити за изследване на Земята. Тера и Аква вече говорихме. ЕОС, това е европейски сателит. Сателит е Иконос. Името му показва, че той предава изображение на Земята от гръцкото икона. QuickBird също името показва, че той много бързо предава едно след друго изображение, т.е. има добра разделителна способност по време. Landsat, естествено за ландшафтите, но това е сателит на Американската океанографска и атмосферна асоциация. Sentinel вече говорихме, модерен перспективен сателит. ЕРС, Европейски Remote Sensing сателит, на английски дистанционни изследвания Remote Sensing. Spot, на френски сателит pour observation de la Terre, т.е. сателит за изследване на Земята. Изцяло комерциален сателит. Всеки от вас може да си поръча снимка от Spot за даден район в дадено време с даден процент облачност. Снимките, надявам се да са поевтинели. Когато аз работех там, 1 квадратен километър беше 3 евро. Добра новина, но лошата новина е, че най-малката снимка е 1000 квадратни километра. Следващия слайд. Това е в Международната станция, общ външен вид. Виждате какво огромно съоръжение представлява то и колко пъти се различава от всички предишни орбитални станции. 10 и 15 пъти като обем, като маса, като енергопотребление. Това има 1200 вата. Знаете, че във вашите апартаменти 1200 вата е едно така сериозна консумация. Следващия слайд. Ето това са нашите успехи и постижения. Знаете, че България изстреля 2 сателита в чест на 1300 годишнината на българската държава и затова те се наричат България 1300. Първия, България 1301, е предназначен за изследване на космическата плазма, т.е. той мери параметрите около себе си. Втория обаче, който виждате горе ляво, червения сателит, това е спътника Метеор Природа. На борда му има комплекс българска научна апаратура за дистанционно изследване на Земята.
Този комплекс апаратура го виждате долу в ляво. А горе виждате двата апарата за дистанционни изследвания, Спектър 15 и Спектър 256, разработени от нас във връзка с полета на Георги Иванов и Александър Александров. Съответно Спектър 15 и Спектър 256. 15 и 256, това показва броя на спектралните канали, което пък определя спектралната разделителна способност. И долу виждате радиометрична сканираща система R400, която работи на борда на станцията МИР, също за дистанционно изследване на Земята, и виждате колектива, който е разработил тази система. Колектива от нашия институт. Следващия слайд, моля. Така, тук съм показал достъпни за всеки от вас книги, които могат да се намерят, в които са разгледани тези въпроси. Започваме с книгата на академик Мишев, основоположника на дистанционно изследване на Земята. След това 5 мои книги и съответно 2 ръководства, долу най-вляво и най-вдясно, именно на ръководства създадени за обучаване на учащи се в областта на дистанционните изследвания. Следващия, мисля, че няма. Да. Благодаря за вниманието. Ако има въпроси, доктор Радева ще ми ги предаде.